Успешно изпълнение на стратегията за местно развитие отчете местната инициативна група в Кнежа. Това е единствената местна група в Плевенско, чиято стратегия бе финансирана през досегашния програмен период, а резултатите я нареждат на водещо място на национално ниво. Общо инвестициите в община Кнежа по проектите, финансирани чрез МИГ, са за над 2,6 милиона лева, като частните проекти получават средства в размер на 75 на 100 от инвестицията, а общинските се финансират изцяло. По така наречените частни мерки са подпомогнати микро, малки и средни предприятия от района. Един от най-важните аспекти в работата ни е преобръщането на представите на хората, че в край като нашия може да се развива само земеделие, смята председателят на управителния съвет на МИГа Милена Горанова. По думите и другите посоки на работа са били подпомагането на по-малките земеделски производители, най-вече младите и тези, които развиват и животновъдство, както и обществени обекти, които хората от общността са посочили като приоритетни. Мисля, че сериозно ние имаме с какво да се похвалим. От една страна са успешните проекти, които бенефициентите подадоха при нас, одобриха и изпълниха. От друга страна, според мен не по-маловажно е това, че успяхме да събудим местната инициатива, местното предприемачество, интереса на хората към възможностите, които програмата предлага. И факт за това е, че и в момента, въпреки че вече ние нямаме отворени приеми, при нас всеки ден идват хора, които питат и се интересуват от схемите и мерките по новата програма. Кога евентуално ще започнем и ние някакъв прием, така че това е вече нашето ежедневие. Хората не разпознават като екипа, който може да им даде информация за възможностите, които предлага новата програма за развитие на селските райони. Въобще не беше лесно и аз наистина мисля, че това е нашия успех, тъй като е трудно в нашия район. Хората трудно преодоляват инерцията, апатията, незаинтересоваността. Обезверени бяха до някъде, че да, има някакви проекти, но те не се отнасят до нас, докато напротив нашите бенефициенти, малки и големи, общината също така показаха, че това не е вярно и че всеки, който се интересува, има инициатива, е предприемчив, може да получи подкрепа. Думите й потвърждава и Наталия Мишовска, чието семейство кандидатства и печели проект за автогаз станция към съществуваща бензиностанция в село Бреница. С много труд, много тичане, но успяхме. Крайна сметка всичко стана за добре. Предполагам, че селото ще бъде доволно от това, което сме направили. По мое мнение, така като наблюдавам най-вече местния бизнес, разработват проекти с желания. Имат вече самочувствие на хора, които реализират идеите си. Те вече са убедени, че нещата зависят от тях самите, че има начин, по който може да си реализират идеите и този начин е местната инициативна група. Първоначално бяха скептично настроени хората, тъй като към всяко едно нещо непознато. Това беше прецедент за нас да получим такова финансиране и да бъде организирано точно по такъв начин, чрез местната инициативна група. Но след първия прием на проекти, след първите финансирания, след първите доставки на техника, на механизация, на инвентар, изведнъж хората повярваха и в пъти се увеличиха проекти, които се депозираха в групата и вече наистина принципа на конкурентност беше най-важен и първостепенен. Дори имаше проекти, които не успяха да се преборят и не получиха финансиране. Местният бизнес кандидатства със своите проекти, нашите арендатори си закупиха трактори, закупиха прикачен инвентар, нашите лекари успяха да си направят техните кабинети, други хора, които се занимават с неземеделски бизнес, също успяха да прокарат своите проекти имаме салон за красота, знаете. Спортистите ни не останаха по-встрани и в момента се реализира проект на ловно-рибарското сдружение за един стрелкови комплекс на стойност 350 хиляди лева за дисциплините скейт и трап, където ще може да спортуват всички желащи от нашата община. Не на последно място и администрацията със своите 6 проекта, които са едни от най-крупните в местната група, доведени до успешен край.
Местната инициативна група в Кнежа отчита над 90% реализация на стратегията си. Това означава, че сме били много точни в планирането, коментира кметът. Община Кнежа е сред първенците в областите Плевен, Ловеч и Враца по реализирани и разплатени проекти по Програмата за развитие на селските райони, като една от главните заслуги за това е на успешно изпълнената стратегия за местно развитие, реализирана от местната инициативна група. Как се постига този успех? С много воля, с желание и с много труд. Тук в Кнежа има много единомишленици, местната общност, общински съвет, общинска администрация, местен бизнес. Всички те социални групи бяха обединени и работеха в една посока за реализация на проекта Местна инициативна група, който, предполагам ви е известно, стартира много назад в миналото, още преди 10 години, информационни кампании, кандидатстване за техническа помощ, привличане на консултантски капацитет, информационни кампании, пропаганди, събрания, разяснявания и в крайна сметка се стигна до този успешен финал на първия програмен период с над 90% усвояване на средствата, които ни бяха предоставени по оперативната програма. Доволен съм, тъй като за да бъде тя успешна, този успех беше заложен още в началото в разработката й. Тя беше разработена по начин, по който беше дадена възможност на всички желаещи хора в нашата община да се включат, да прокарат своите идеи, да бъдат те разписани, да бъдат те защитени, да бъдат те финансово обезпечени и след това, когато дойдеха парите в Кнежа, всички знаехме за какво ще бъдат предназначени. Още първите проекти го показаха. Успяхме, както казах, да реализираме над 90% усвояемост на средствата. Сериозна подготовка от началото до края. Подходът лидер проработи успешно в Кнежа, въпреки че в началото не минало без трудности, спомня си изпълнителният директор на МИГ Кнежа Иван Христов. Първите стъпки на подхода лидер в Кнежа бяха доста така трудни, бавни, до някъде и неуверени, но за щастие успяхме за много кратко време да се съсредоточим в всички проблеми и да ги решим, да се активизираме, да обучим екипа и да информираме населението за предимствата на подхода. Това стана само за няколко месеца и за съвсем кратко време успяхме да организираме дори и първия прием още през 2012 година. И така успяхме да извършим 4 приема на проекти, при които финансирахме 22 проекта и нямаме отпаднал проект или неизпълнен. Сами видяхте, че всички проекти се изпълняват на територията на МИГ-а, а повечето от тях дори вече са приключили и са отчетени. Подходът лидер позволява решенията за финансиране на проектите да се взимат на местно ниво и на практика проекти, с които се оценяват с доста по-малко точки от проектите в националния прием, могат да получат финансиране. Дори много добри наши практики, с които се гордеем вече като успех, ако бяха кандидатствали в националния прием, едва ли щяха да бъдат финансирани, защото щяха да получат по 40-50 точки, а в националния прием не е сигурно финансирането дори и с 90 точки. Местната общност е основният движещ фактор на подхода лидер и той изцяло зависи от нейната мобилизация, от качеството на хората и от тяхната способност да се организират и да взимат решения относно това какво е необходимо за града и за общината и кое е приоритетно, кое трябва по-напред да се направи. Аз виждам, че и сега, след като пожънахме толкова успехи, вече общността в Кнежа коментира бъдещи проекти, които могат да бъдат финансирани. Само че ние трябва да заложим всичко това в стратегията за местно развитие. Там ще ни се даде възможност да финансираме проекти по няколко от другите оперативни програми. Много са вече предизвикателствата пред МИГовете. Това, че ще работим по 5 оперативни програми, означава, че екипите на МИГовете трябва да бъдат изключително добри професионалисти,
и освен това ще трябва да разчитат и на един кръг от експерти, външни експерти, които да оценяват проекти. Разбира се, и сега имаме такива експерти, но за в бъдеще ще трябва да проведем конкурс за още. Ефектът от изпълнението на тези проекти не е в самото строителство, защото строителство може да прави всеки днешно време. Ефектът е върху това как населението, как местната общност се възползва от това строителство. Разбира се, ползвателите на тези изпълнени проекти са 10 000 души в Кнежа и още 5 000 от кметствата, така че местната общност няма как да не бъде доволна от всичко, което направих. В МИГ Кнежа гледат напред в следващия програмен период. В ход са първите стъпки по подготовката на новата стратегия за местно развитие. Какви са приоритетите в развитието на региона за следващите години, ще реши отново местната общност.